down for what? Turn down for what? И здравейте, потребители, ето аз съм GamerBG и днеска продължаваме с втори епизод и сега се връщам. Чакайте малко, само една секунда, че забравих нещо. И да продължаваме. О, бебе. О, бебе. Айде. Пускаме си шелтъра. Да, тук до мен са ни приятели, да знаете, и сестра ми. Един приятел и една сестра ми са тук. Да, една сестра ми. Това си става... Имаме бебе. Къде е това бебе? Къде е това бебе? Не ли е бебето? Водите ме. Тя е добра в L, S, P и E. И L. Още не нямаме. Стига бе! Празнеш ли? Да, всичко е пълно. Сори. Чао. Да пускайте там, умрете там. Кой да... Искам повече водичка да има. Тихо да, Изабела. Не стисним. Така, всичко е пусто и за да видим за какво. После, сега не мога. След епизода се сниграме. И след епизода да е. Не мога само да играя. Лес. Тук е пълно. Трябва да махнем някой, който не му е. Айде, ти чеш. Тук. Тук що? Така. В този епизод сигурно може да ни атакуват боболечки. Боболечки, чай. Боболечки, чики. Ти дойдеш, защото забравяй. Стига! Боболечки, чики. Аз не съм... Мале, аз забравих да проверя дали те нещо дават, бе. И веднага не става, вдигнахме ли нещо? Да, лодка. Яйме. Доктори вече, като ни атакуват. Щом това ми го даде, сега като ни атакуват, ще стане лошо. Много лошо. Имаме и сторич. Това сторич не помня за какво беше, имаме храна вече. И храната ни намалява, трябва да има парите. И това са ми парите. Тук са капачки. От сода. Проблема е... Две бременни имат. Да. Виж. Как вдигнала от 2? Като работят. Ето. Не трябва. Кое? Искам да видя какво си ми даде. Къде ти е това? Като има. Free unlock. Тихо ти мълчи там. Имаме си куче пазачи. Да! Това няма... Да, проблема е, че няма как да... Проблема е, че май не знам как се използва това нещо. Клик такова. Как пазят поне? Накъдето? Първо не прочетах дали пазят, ама нещо карата. Накъде? Не знам къде ходи толкова. Това е чивно от планета. Искам да видя къде ти не сме отиде. Това са тук. Те не са ми трябва. Иначе няма да пъня по-натам. Ти няма ли да работиш? Какво става? Ходи тук. Не. Тук. Не. Чакай, тук мога да работя. Ходи там. Да, ражда си тук. Как го казах? 5. Ето ли. 5 лет. Види нещо да правиш. Крафтинг тайм. Крафтинг тайм тоже. Нема ли тая музика, бе? Спри! Гърна, че храната не намалява, може някой човек да стане в 15 човека. Задължително ли да караш всички? Не, ако искаш може да ги чакаш там, може да седат и да не мърдат. Виж там да не виж. Да, аз много рядко ги гледам тези неща. Ми трябва понякога. Затова не ги гледам. Да, пишу. Те се приличат, гледай. Тук. Ти свали. Стига, вече глупости.
Филипе, не обичам го. Така да отива, върни се! Ай, не, върни се! Върни. Знаеш, аре всичките ги метаме да раздо по-добре. Но това е много добър тук в готвеното, ще бъде да ги преместя някъде. Не всичките, ама трябва по-добре с... Не, да, какво е? В добра. Мисля, че... Не, да, така, ходи там. Но тя не може да работи. Чакай, тя не може да работи, стой тука. Ти къде да ти е? Сега тук паеш. 4, тук са. Раз 4 тук. Стават. Тук трябва да има много учебно, карай. Не знам, ще има добре. Ти... Мале, ти като си добър в това, защо не отидеш там, те питам? Аз идиш тука. Да, добра в това много. Ти еш там. Ти отиваш. Не ти. Това да отиде там точно. Ево е май доктора, чакай проверя. Да, доктора е. Това е. Това беше тая ли? Добре. И бебенче, как се казва? Как да се казва, не знам. Айде, Емил се казва. Някъде е. То се няма да работи, трябва порасне. Може. Не. Виж какво специално ставаш. Доктор стата, бе. Аз ти говоря за Ел. Това е доктор. Ел. Да, Ел е доктор. За последното ти говоря. Не, аз говоря за това. Това е доктор. Това е доктор. Виж тя, кой е доктор. Коя? Не можете сега седат там. Лок. На 16 лок. Две. Това е лаборатория. Не знам за това лаборатория. Храната и водата много бързо му смалят, бе. Някой от вас трябва да ходи за... Такова. Трябва да ходи някой от вас вече. Трябва да тръгнем, мотка. Ще приме? Трябва да ходиш така без някакви оръдия. Иначе му ти дам кученце. Като себе. Не, ставме да не го загубя. Добре, айде, чакай малко, искам да видя колко си добър в това. Много е добре, Фел. Добре, дам ти куче. Ама идва с тебе и още някой. Тръгвайте. Тръгвай. За сега нямам още такива неща. Тръгваш. Давай, кучето, давай! Трябва ми още някой. За всеки случай. Всеки случай ми трябва още някой. Добре, тръгвайте с кучето и да не се върнете. Не умира. Ама трябва аз да я върна. Чета, да не тук и да я върна. Коя тук ще отиде? Бързо казвай. Коя тая? Аз трябва да я върна веднага, когато отиде. Трябва да я върна експлор. Трябва да са тук и тя се връща. И има... Това е кръвта. Ако почне да намалява, я връщаш. Трябва да я върна веднага. Не мога, иначе умира. Трябва да я върна. Задължително. Задължително трябва да я върна. Иначе става лошо. Спокойно, аз ще успея да я върна. Това е най-малък проблем. Тя скоро. Тя тук ще тръгна. Трябва си да го и там! Гати! Айде, якета. Айде, юриска му моля те. Това леч, това... Без тази карта. Нищо такива. Трябваше да я взема, трябваше да става. И тогава тръгне. Леле! Трябва да се върне, обаче взима. Кучето да ми вземе. Трябва да гледам кръвта. Кучето ти помага хубаво. Хубаво, че кучето ти помага, ама. Сега трябва да имаме още такова. Не, веднага правим доктор. Той отчита с... Не, после. Правим още една закусалния. Закусалния да има. Трябва храна. Храната и водата са много зле. Ти, ходите, не ми дреми дали сте добри или не, отивате да работите. Не ми дреми дали сте добри или не, отивате да работите веднага. Ти, какво си добър? В А? Аз си леко добър. Видите да работите, че сте зле. Ето го обикаля.
Ето някъде да излезе. Какво ти да прави? Ай, ти да... Минус. Плюс, ето как. И ти да растеш. Виж как това го... О, да, тая... Оба, чакайте малко, че смалих екрана. Но тя не взима кръв. И... Не, се почне. Казвам ти. Трябва да я прибера колкото малко по-скоро, да не умре. След малко я прибирам, няма да е така. Те събрава поне нещо. Храна е такова, вода, трябва да я събрава поне водата. Горе има лево. Трябва да я събрава поне нещо. Що не събираш за това? Няма храна. Лошо. Айде да докарвам ли вече? Но тя има добре с кръвта, няма смисъл. Не е почнала да намалява. Хубаво, че тук вече правят по-бързо храна. Оф, трябва да... Аз забравям 30%. Давай, ръсвай, давай, по-бързо, дайте. Фейлят. Не! Идват въвлечките! Край. Идват въвлечките. Клик тук днес. Бързо, нямате оръжие. Ето го там горе! Оръжие. Горе Къде е са. оръжието? В ръце. Вземи оръжието. Бързо. Бързо, почвай ги. Къде си? Къде ти е тоя? Ето го. Тая. И това беше много лошо. Не, тя взима още. А какво бие? А що не ги убиваш? Що не ги Те убиваш? бремените си тръгнаха обаче. А той ги убива. Ръби ги. Айде. И храната нямаме сега. Трябва да рискувам, сори. Моля те, топтък. Какво става, ако не филей? Успях! А какво става? Айде, връща се на работа. Такова, бързо. Взимай го. Не бе, къде са те пакети, които са Ето тук. Нямам пакет, бе, брат. Нямам пакети. А това тук ли? Аз се го отварям. И какво ми дава? Това са карта, това са пак карти някакви. Брат, знаеш, какво ще ти даде? 500! Аз сам като видях, стех да припадна. Оръжие ще ти даде на бас. Не, но ми дай яки неща. Купи и болницата, бързо. Я връщай она да работи там. Бързо. Тя ли беше добрата цел? Май Ле, да, как мога да я май спратя, да, бе? Май да. Ако е тя добрата край, мога да умре. Бързо виж. Виж. Май беше тя. Виж я. Крата, бързо, връщай се. Какво е взела? Давай, бе. И взела един деймидж. Тук се удари се един път, два пъти се ударили. Но доста се справя. Още мисля да не я взимам. Или да я взимам. Това е Ел, не е Ай. А? Това е. Чакай. Цъкни сега тука. Виж какво е добра. Тука. Тая ли? Тая, я да видим. Виж, стой. Не тая, тая. Абе, искам да видя. За Фил? Това е Ай. Дай ми. Имаше един. Чакай. Дай другите. Имаше един, помня. Давай се. Помни много мъч, май. Това е много добра фа. Дай. Та храна е много зле. Така е. Много зле. Това тя е добра фе. Ай. Тя е добра фе. Не, много малко обаче. Трябва някакъв повече. По-добър. Имаше някой, казвам ти. Чакай, това ме не добреш. Да. Не, много малко. Кой беше добър, бе? Та май, която изпратихме. Не, та, която изпратихме не е добра. Добре, се та, карай. Дай тая. Та, вече те ги опитахме. Това, когато порасне е много добър. Трябва да го изчакаме. Ама много далече, виж колко къде е. Как порасва? Можеш ли да го буснеш? Колко е брацета? 50 много не искам да рискувам. Не ме страх. От тези загинат ли? Аз не ти ли дадох оръжие? Къде ти дадох оръжието? В кой ти да оръжието? В някой може. Мисля, че беше ето. Ето тая е за оръжието. Която даже и не може да се стисват. И падай, виж. Взима я. Още е рано. Поне на половината. Аз трябва да добре, Давай, връщай се. Не, връщай се. Да, 2 минути. Айде, но не умре, докато се връща. Не значи взима демичи, докато се връща. Това е лошото. Ще взимат и демичи. Ян тук. 34. Моля се, Не! Пак болечки! Просто взимай болечки. Взимай оръжието. Бързо е, бий се! Така, давай, гори, давай ги. Айде! Взимай му оръжието. Давай, взимам го. Те почти няма патрони, няма какво. Го взимам. Не му свършат патроните без това. Ръщам пак. Разшвам.
опитвам, докато не стане. 44. Не, няма стане. Ще стане. Сега. Болницата още една може да купиш след малко. Виж какво друго може да купиш на уло. Така. Трябва да взема и такова задължително. Взимай. По-натам. Не сега. Но тогава 175 ли, бе? Защото ако взема така, няма къде го сложа. Трябва. Къде си? Айде, идва си. Взели колко много неща, обаче е взела. Взела е Не, чакай ма. Как да разбера какво е взела, бе? Трябва да дойде, не мога така. Да, колко... Там много се забавя. Накрая ще изяде нещо. Там. Забравих. Аз като видях снимките в Google, какви чудови ще идват след това. Тук ще... Чакай. Преди да го направя, хващи оръжието, брат. Хващи го. Защото те ръшвам. Дай. Ако избяга? Няма да избяга. Само времените бягат. Добре. И без това нямаше толкова. Добре. Ръшни и друго ще пъдеш. Не. Имаме храна. Да, всичко ми е. Само ми е назлено, значи е добре за сега. Всичко. Не. Това път се го правя 20 минути, защото не ми трябва. Защото миналия път не ми хареса. А такова и виж детето, кога беше порасна. Да стига детето, ще се порасна по някое време. Трябва лабораторията направа и някой да сложи там. Брат, ти за какво изхарчи парите? Имаше 322. Къде? Имаше 322. За лаборатория. За това. Ето за това. И за това. И за Ръша. Да. Не, Ръша май е безплатен. Да, той е безплатен Ръша. Аре бе, така къде е, бе? Аре ще да убият, гледай как изимат деймидж, мазно. Мазно изимат деймидж. Реч, много може да й дадеш такова, за да си... Нямам такова. Не, връщай се. Му има шанс голям да умре. Къде? Опа. Трети. То стана. Виж колко е добър бърз. Виж колко е добър той. Кой? Бондит. Той е в... Той си остава тук, няма как. Това, където в момента работи. Той няма го мърдна много ясно. Топ! Това е детето ми си. Аз това. Трябва поне един да отиде тук долу. Ай, тая! Да, не е добра. Дай, карай, дай поне нещо. Дай две, брат. Дай, карай. Айде, бързо. Имаме левелче. Давай, отваряй го, давай. Нови карти, я ми го отваря. Може ли аз да го отворя? Давай, отваряй. Енергия! Ето ни вече не ми трябва такова, макар дай. Това не знам какво така и за първи път ми се пада. 100 такива. Давай. Добре. Тъкмо. И ти отключих това. Колко ли е това, бе? Легендарка карта. Това, вече ти ги пускам с това, докато тръгат на пътешествие. Окей. А и оръжието? Ама трябва ти патрони. Като видях тук в колекцията. Джинг, оръжие. Я имам оръжието, има само едно оръжие. Тук не го пише даже. Кое? Те в оръжие безкрайни ли са? Ето го бе. Как да разбера дали са безкрайните оръжия? И не знам. Ако някой от хората знае в коментарите да пише. Дали са безкрайни, защото не са за Тая пак имаш, ще ги пускаш сега ти бронята, бе. Така, тук са за... Това са за А, С и С и такова две. Виж. Имам още едно, чакай. Имах още едно. Друго. Това е за С. 4 попада. 4. 4. Да, но още нямаме. Честно казвам да си кажа. Ето го. С, P4. Това, което още имаш, колко е яко. Това не знам, но хубаво. Ето го това, къде е пуска. Това ме да започва. Аз не ги знам какво правят, за какво са. Виж тази колко граф има, виж. Коя? Тя се връща всеки момент, трябва да се върне. Падай! Каза, 2 минути трябва да... Каза, че след 2 минути се връща. Не съм сигурен. 307 капачки на харчи и спечели 400 за това. За кое? За кое? Аз исках това да вземем първо. Арума. Взимай! Или това първо. Арума, мисля, че... Не знам какво ми отваря. Не знам. Чакай. Май ти увеличава стора. Number of item. Да, 5. You can hold. Добре. Хора, ще спра за малко паузата. Трябва ми спесна туалетна. Час.
И, да, окей. И тук сме хора. Върна ли се? Ето я! Браво, е. Коле. Леква е. Не знам какво е взела, ама нещо е взела. На храната е вече на червено. Ето те. Те сега си ядат много, казвам ти. Те като се връщат, ядат много после. Тея. Ето взема кучето. Искам си го дам. Дай на някой оръжие, щит и го пускай. Тая е добра, не, тая няма пускам. Тая е добра, Феда. Тая ми точно, не, тая не е добра. Не, тая сте, пак я пускам. Пак я пускам да тръгва. Оръжие, куче, пистолет. Куче. Това. Да напомпа. Последно. Чакай, тя е от такова ел. Няма да. И S и A. S и A е добра. S. Пусни максимум. 4S. Дай надолу малко. Плюс 4 Дай на защита. малко долу. Дай на горе. Гледай, човек. Това е 4. Това е S3. Пускай. Пускаме пак. Гледай да пълни хиеса. Как? Сетих се това са... Сега сетих. Това е това става за по-добър кой... Те какво правят? Бузите ли ми служи на някой? На някой ес. Та се напомпа до край. Не тая. Коя без ес. Ето го помпам. Давай. Само да... Ей! Та тръгва! Тук си помислих, че ще тръгне. Щех, мали. Служи и другата буза сес. Другата буза. Не бе ти! Тупо ли си връщай се горе. Тая ако ще тръгна тук сега. Брат, вземи кучето и бузата. Аз се пускам сега. Ама тя взе бузата, която е с повече S. Не, ето махнаха. Служи му я. Къде е? S4. Изчезна. Да, за момчета, за момичета различно. S това служи. S2. S2 ли? Я. Това няма да служа човек. Това няма да силно. Еми напомпай му ела. Сплагай тук. Това не ги видях, че дават лева. Вземи кучето. Кучето я стица. Ами пускай. Ето тук виж, че го има. Това е гъро, ето пише гъро. Ами пусни я. Тогава, аз кой пускам? Нямаме. Тая броня е добра, ама... Ами пусни най-горната, бе. Аре, пускай. Пускам тая. Давай. Така. Пускам и уродията и това кучето. И айде за менаш. За всичко. За неща. За наш. Дай! Експлор. Имаш и пълно такова ти дам. Едно такова и едно такова. Аз мисля, че имам такива, нали? Да, имам и всичко по едно. Тиеш. Та на кой каза тук седи? Аз не мога да разбера. Ти! О, да. Тя е добра. Тук детето гледа там. Легва опна тая. Айде ти също ходиш тук да работиш. Легва опна. Я цъкни та. Цъкни та пачава. Ето тук ел. Дигни нещо. Ел2. Дигни го. Ела, опе. Той е 2 вече стана лаборатория. Това не е да го добра на това, карай го. Еми после това ще пъхнеш там. Това е за пи. Та броя не запи. Видя ли? Еми давай. Чека да видя кой е най-добрият тук запи. Пи. Както и научите това. Пах. И 4, давай. Мале! Та помпа просто, чек. Гледай. А тя какво ще прави долу като и работи там? Тя работи тук. Ма какво работи? Вода. Вода, бусни. Вода. Имаме си сега всичко спокойно. Това не ми трябва. Искам да видя. Давай още една такова нещо. Къде да какви дрехи ми станаха? За такова за А. Кой иска А? Кой е най-добрият тук за А? Казайте. Ето е най-добрата. Вижда ли има друго? Не, казвам това е най-добре. Виж друго. Ето виж. Те са много по-малко. Те ги просто тук да са временно. Те ги сложих временно, нали, затова ти кам. Та трябва да гледам сега. И преди да излезе от игра, трябва да докарам до тук. Да пусна да идва. А брат, тя е се и напомпа като фут. Тя не помпа, да. Това е... Виж, купи нещо, бе. Айде! Бързо, качайте се! Тъпанари, качайте се, такова дни! Нямат оръжие. Да, наистина няма оръжие. А какво става сега? Какво правим? Казвай. А сега? Какво правим сега? Цъка и на тях. И трябва да ги изчакаме да влезат, нямаме друг шанс. Трябва да ги изчакаме да влезат, няма как. Айде! Аре бе!
Чака! Дай му оръжие, бе. Няма оръжие, няма оръжие. Нямаш какво да направиш. Ще умрат. Рип. Чакай, няма да умрат, те няма да умрат, те няма да умрат. Какво? Сега виж, те се избият просто, спокойно. Сега къде са те другите? Спокойно, сега се избият, те се дойдат сега тука. Айде, хората ми умряха. Бързо, качвайте се. Мали, убиха ми хората. Никога не съм имал така атака. Виж си храната. Виж си храната. Давай, че гледам спокойно. Не, те бягат от страх нашите. Те бягат от страх, че аз няма как да направя. Аре, бейте се, изгубих хората, бе. Еле. Те са много зле. Освен това, гледай го. Той е най-добрия ни, аре, стига, имаме броня тоя. Тази скучата, ако не се, трябва да се, бързо се връща. Няма как да я бусна и без това. Няма как да я върна веднага. Аре, убийте ги, бе! Те са на малко. Ето, убиха. А поне жената се бие, брат. Така, браво, бас, браво. Убихте се. Браво. Връщай после оната. Връщай ги. Виж тази за закосовнията къде е, бе, брат. Спокойно. Сега преди малко ще опрем. Сега те трябва да дойдат с мечовете, първо се сбием. Ато тук са с мечовете. О, та ни пипат. Тая два я пипат, гледайте. Ако имаше оръжие, какво ще да стане? Те са да, всичките да убият тук. Камти. Те всичките да умрат. Само че тази може да умре, знаеш ли? Дай да пусна още някой тук. Дойде. Тази може да умре сама. Като гледам. Пусни някой? Още някой трябва да дойде. О, не. Проблем. Давайте, бързо. Тук е поне по... Айде. Какво? Пушка! Колект. Тая базираната пушка да ги биеш, а другата да... Да. Бързо, взимай го това, взимай оръжието. Бързо взимай го, дай, атка, дай. Стреляй. Там силна. Убихте всичките. Почти. То с пистолета къде отиде? Ето го, ама е тапанар. Нещо не прави нищо. Та отива някъде друга да се бие или бяга вече. От страх. Бяга. Да бяга. Да, бяга от страх. Бяга от страх, като гледам. Не се и връщай! Тая е добре. 20... взел ми е капачки. Брата, такова и оправи се вратата. Тя се оправя сама спокойно. Сега, Връщай хората. Стой всички, чакай да ги изчакам да се оправят първо. По места си. Те сега се оправят сами. Те знаят работата си. Се оправят. Ето, оправиха се. Храната си, виж. Буствай. Буствам, да. Първо е, че буснали край. Не му дадох пистолета! Дръж. Ето, знаех си. Поне му дадох пистолета. Поне дадох пистолета. И той ще бега, нали? Си ми пистолета, бе, тапанар! Атка. Браво. Та ги удря, ама той бега, бе. Те джендват ли си кръвта? Айде. Буства. Сега ще бъде успешен, сигурно. Буста. 62 лели. Ако е 100, какво става? Фейлет. Пак буст фейлет. Какво? Знам. Купуваш след много. Али всички са много зле всички. А те радженват ли се? Те могат, аз мога да редженна, ама... Той е даже бил набит. Много са зле всички тук. Да ти путите. Трябва... Аз колко такива имам вече? Трябва хил на всичките, няма как. Пак трябва да се опитам. Няма тук не ми... 62 няма да. Нямам храна, не ми време. Нямам храна, брат. Аз нямам храна, трябва ми храна. Защо не, ако нямаш никакво? Умират всички. Не знам какво става. Никой не съм стигал новата. Връщай се. Али... Ръшвай. Не, аз мисля повече да ръшвам. Вече стана опасно. Или ако стана тук с официален. Малко ще стане гръмне. 100%, Малко ще гръмне, кам ти не. Напред. Ау, аз мога да ги апдейтвам по-бързо храната, бе. Аз мога да Не. Чакай малко, яме. Ти можеш да ги дестроидваш. Не, аз не искам. Аз ще го апдейтна сега. Храната ми липсва. Трябва да имам. По-добре да го апдейтна, казвам ти. Така. Давай. Айде. Сега си има повече храна. Казвам ти, сега си има повече храна. Най-повече.
Не, другите неща не са важни. Стои като лабораторията. Лабораторията, освен за някакви тип неща, не напълно, не знам какво трябва. Тук, вземаме толкова ли. Може да го отворя пак. Айде, отваря го. Къде си ми клип? Не се го спирам сега, като го отворим. Да. Айде! Вода! Само с храна искам да се падне, моля те. По-върз, ми Пи трябва... 4. 100. Ми трябва да е... Какво това? Виж колко е добър, бе! Какъв той? Пи ай! Мали... Пускай го в ей или Ама ай. той къде е? Сега ще дойде. Ето го. Къде? Waiting. Waiting. Чакам ли го? Карвай го. Какво ще вка... Я ли? Брат, той има и броня! Да, бе. 7. То вече. Дай тук. То вече ще го Дай пускам. друго. Аз Дай. вече. Виж друго в кое е добър. Айде, влиза. Той влиза. Те се Виж връщат. друго, виж друго. Виж друго какво е добър. Ами в... Чакай малко. Пи е най-колко добър. Нямам Кое? пи. Нямам пи. Това е пи. Това е пи. Да, Вода не ми трябва. Вода е пълно. Храна малко. Храна никаква нямаме. Трябва... Гледай като заработи пуста. Да, знам. Пуста. Това направо да направи да Да, лъва. виша колко ма. Ето, виж колко секунди се правят храната. Виж, шест, виж, пет. виж атома. Да, бе, човек. Пълно догоре почти. Сега е готова храната, чакай. Аба, готово. Сега колко време? Минута. По минута вече се прави. То помага много. Даже да време така, прескачат числа. Така. Проблема, че... Така говори, какво прави? Коя? Така. Та, не знам точно тя каква. А тя беше в А, да. Ей, имаш ли ей? Не. Скоро. Това е това. Това е това. Не го беше купил. Се го купя сега като се върна. Ето виж колко бързо. Да, още ли Още ще един скоро? човек ми трябва. И виж това. Кой е Което е рекуер. Това не знам какво е. Оверсир. Не знам какво това иска. Виж тази кръста и билда. Коя? Навън. Тя се връща спокойно. Хубаво е, добре. А тя има хил в себе си, спокойно. Че има и хил. Има и оръжие, бе, и тя няма как да умре. Та с този хил и това. Та и връщам старата хубавата броня. Вече то го пускам в атака. Навънка. Не, това е атаката, мисля, че. Ако не се греша. Това го знам. Всички те дойдите. Ете, бързо, Всички те ги знам, освен това. Само и това не знам какво е. Я те видим. Бързо. Но ми нравя кой села, да, просто давай ми. И ти влизай бързо. Влизай! Храна няма. Никаква храна, да. Сега след минути се направи. Аз трябва да го убедя да се един път, някаква стане. Бързо. Лей, вече на минута. Пускай го това в атака. За малко. Пускай го това в атака. Не, аз няма го. Не, то няма го пускам в така. Над кой му дадох пистолета? Дай си ми го тук. Добре. Сега искам да не... Чакай. Сега искам вече да не направи такива неща. Дай на тази да е тук. Тая ли, какво? Да, аз мога да имах на броните. Аз съм... Даже сега ще ми сложи брони на всеки. На тези, които мога да искам да видя. Сега пи 4. Пи. Не, това е пи. Сега, момче. Трябва да е на момче. Трябва да е момче. Това е момче ска. Виж кой имам най-много пи. Ма то не мога да... Аз на момче не мога да... Това нещо. Няма ничего, те са еднакви всичките плюс това. Виж, какво имаш друго? Имам... Сега ти кажа, чакай. Да проверя някой човек. Горе. Чакай. Тая ли? S4. Да. Дай на тая. На тая вече има май. Не. Тая май. Къде та хубавата? Къде? Тук е това. Това ще вземе това. И ел. Нямаше. Храната е готова. Тая куха добра с... Храна! Чакай, това какво е? Ес. Какво прави тука? Гледай колко малко ес има. Какво правиш тука ти? Тя има С. Какво прави тук? Брат, давай, взимай храната. Харай, сега се напълни. Сега си имаш сесето. Да. Айде, давай. Браво те. Сега другата какво беше, Дрехи? Още нямам такива, но нямам чини. А ти? Да, такова ще бе тъпана. Да, сега, най-какво не измислиш. Ти отиваш горе. Ти отиваш тук долу.
ти сте. Ами служи бузата. Да бе, ами аз сега се служа. Така, и става хубавата буза. Нямаш и ясен. Сега видях ли, ето. Тук още малко. Трябва да апгрейдна сега всичкото. Първо трябва да купя сториджи тогава. Обаче. И също така... Трябва... Ето тук да слагам вече. И да, аз спирам тук 30 минути си стана. Направи още един. Какво? За 15 минути. Какво? Клип ли? Да. Не, направо повече клип. 30 минути, това колко време се рендва? Това се рендва 2 часа вече. Чак малко, след малко. И да, това бе. Добре хора, ако ви е харесало, дайте палец нагоре, ако не сте се абонирали, се абонирайте и чао!